Здрасти хора и добре дошли отново в моят YouTube канал. За тези, които не знаят, аз съм Ивелина и днес, освен че ще си говорим защо толкова дълго време ме нямаше в социалните мрежи и то най-вече в YouTube, ще ви разкажа какво предстои от днес нататък в моят YouTube канал. Също така ще ходя на дейт среща, защото както виждате съм се облякла доста официално, пък кой ще бъде човекът, който ме покани на дейт среща, ще видите малко по-късно. Също така очакват ни много яки пътувания, страшно яки пътувания. Поставих си за цел да пътувам всеки месец през тази година, не знам дали ще се случи, но за сега се справям доста добре, тъй като от януари до сега успях да посетя няколко държави. Малко по-късно ще ви апдейтна и с целия процес и всичко, което се случва в момента в живота ми и защо реших да обърна внимание на себе си и защо и вие трябва да го направите. А сега хайде да тръгваме към среща, защото иначе ще закъснеем. Аз съм вече на мястото, разбрахме се и сега го чакам, тъй като моята прекрасен кавалер закъснява. И ще си плати за това нещо, защото жена не се кара да чака. И тук виждам една много симпатична кола. Ако е за мен, ще съм много доволна. Искам да видите. Ето го моят кавалер, който ме кара да чакам. Ергенина, това е среща 1 от 3 и за сега започваме много добре. Дени, аз мисля, че съм единствената. It was at this moment that he knew. He fucked up. Денислава, ела тука! Пак ли ми вързате, Никия? Ела! Кажи, какво ще снимаме първо днеска? Отивам на 3 срещи с 3 различни зодии. Зодия Лъв, Рак И? Третата е мистериозна. Третата я няма. Не, има я. Дано ти вържете, Никия. Няма ми вържи. Дано ти вържете, Никия. В края на видеото трябва да оцениш среща от 1 до 10. Имаш възможност за kiss or slap, така Еми, че... добре, айде сега. Така че kiss or slap. Надяваме се да е kiss. Но като познавам Ивелина, може да е slap, ако ще кажа тъпо. Вау, Дени ме заведе на лимузина. Значи, кажи, че не се старая. Дени, много се стараеш, много ти благодаря. Мисля, че това е зелена точка, която изтрива червената точка и черната, че закъснях с 5 минути. Закъснявам много, да. Много, с 5 минути не се брои за много. И то защото трябваше да ходя да купа цветя. Защото тя не ги беше ли показа. заради светофара? Какво беше? И заради двете. Аха. Ето, изпуснах си светофара, за да купа Нищо, рози. Дени, аз го оценявам, благодаря. Тук сме с пиленцето в лимузината. Лимузината, да. И ще обикаляме Филип и с Филип ми е София. брат. Филип Лейн, както виждате, аз съм също с Филип Лейн. Шанел, и тя. Аз си покажа обувките. Дени каза, че трябва да дойде с най-луксозните си Това са ми обувки, най-луксозните обувки. които най-вероятно или са от Турция, или са от някой цигански пазар. Не е вярно. Признай си. Не са. Това са ми най-луксозните обувки. Колко придай тях? 5 лева? 6 2 лева и 57 стотинки. Така, супер, лукса ме успокоява. Аз се върнах от снимки и сега съм готова да си говорим на 4 очи. Да ви разкажа малко повече какво предстои да видите в моят YouTube канал от днес нататък. И какво беше преди, защо не съм снимала толкова дълго време. Като цяло за доста неща ще си говорим. Да започна първо от това какво предстои. В моят YouTube канал предстоят страшно много пътувания. Бях си поставила за цел аз и моят приятел да пътуваме доста тази година или горе-долу всеки месец да сме в различна държава. Януари месец бяхме в Брюксел, февруари месец бяхме в Македония. Не останах с никакви добри намерения и чувства от Македония, но не успях да заснема тогава нещата, тъй като все още нямах добра техника. Сега вече имам камера, с която мога да снимам всичките ми влогове. Също така, утре заминаваме за Италия! Там ще прекараме уникално едни 5-6 дни, като имаме гениален план да обиколим колкото се може повече места. И ви издам една малка подробност. Местата, на които ще ходим, са максимално ефтини хора. Това може би е едно от най-ефтините пътувания, които сме си буквали, а ще бъдем цели 6 или 5 дни в Италия. Ще ви снимам абсолютно всичко, но това ще го видите в следващия влог. Април месец също ми предстои едно много вълнуващо пътуване, което вече е планирано. Сега първо да ви разкажа какво се случи с мен и защо ми нямаше толкова дълго време. Истината е, че аз се превърнах в една работохоличка, която не обръщаше никакво време нито на себе си, нито на приятелите си, нито на приятелят си.
Но в крайна сметка много се радвам, че нещата се развиха в добра посока и в посока, в която да мога аз да развивам себе си, а не само чуждите брандове. За тези от вас, които не знаят, аз съм контент креатор, занимавам се с социални мрежи и развивам други брандове в социалните мрежи. Миналата година започнах да работя в една рекламна агенция, тъй като ми предложиха работа. Изобщо не съм ходила на интервюта. Аз имам чувство, че в целия ми живот не съм ходила, може би, всъщност съм ходила само на едно интервю за работа и то пак не приключи много добре. Имах много готини колежки, с които съм си до ден днешен приятелка. Много яки моменти съм имала, но много и стресови, както повечето хора, които се занимават в тази сфера на маркетинга и рекламата, знаят. Винаги са едни супер кратки срокове, в които трябва да изпълните страшно много неща. И това се прави абсолютно всеки месец. Всеки месец аз трябваше да измислям съдържание, да описвам, да водя срещи онлайн с клиентите, да комуникираме какво трябва да се оправя, какво не е, след това отново да се коригират нещата, да снимаме, да се обработят, да се качват всичко. Постинг планове, каквото се сетите, всичко. Като имате на предвид, че в рекламната агенция, в която аз работех тогава, съм движила няколко бранда, но извън рекламната агенция аз продължавах да си работя с брандовете, с които така или иначе преди работех. В един момент брандовете, които трябваше да движа, бяха около 10. Кажете ми как да имам свободно време, в което да отделям за моите социални мрежи, при положение, че аз измислям съдържание, качвам съдържание ежемесечно за 10 бранда. Ако ги сметнете, горе-долу това се пада по 10 или 12 видеа на бранд. Нали, можете да си представите колко съдържание съм правила месечно, не за себе си, за другите брандове. И в един момент от толкова много работа и от толкова много напрежение и толкова много мислене, защото докато спреш да мислиш за единия бранд за идеи, след това идва другия и третия и да, просто беше ужасно. Мен разбрах, че наистина това не е за мен. Аз да ходя на работа от 7 до 9 или от 9 до 6 се тая, да ходя на работа, това може би не е за мене. Аз искам да разполагам с личното ми време и да обръщам малко повече внимание и на себе си, а не само да се притеснявам от работна гледна точка какво ще се случи, какво се случва на работа и като се прибера пак да говоря за работа. Имаше момент, в който щях да бърнаутна, буквално. Но, слава богу, моят приятел се притече така хубаво на помощ и ме успокои и може би нещото, което толкова добре ми се отразяваше и намирах единственото ми време, е да пътувам. Независимо дали ще е за 1-2 дни, просто да пътувам, да излезна от София, да не съм в София, да не съм сред всичките тези хора и да съм някъде в чужбина, където знам, че никой няма да ме познава и ще обикалям някъде, ще виждам нови места и няма да мисля за проблемите си. Това беше най-хубавото, което може да ми се случи реално. В момента не работя в тази рекламна агенция, затова и започнах отново да влогвам, тъй като вече се освободих от работните си ангажименти. В момента съм и в друг апартамент. New Year, New Me, когато си казах, че New Year, New Me, не вярвах, че ще си смена косата, работата, жилището. В момента се преместих в апартаментът на моя приятел и ще живеем заедно. Ще видим до колко дълго време ще продължим да живеем заедно и как ще се изтърпим. Но за сега справяме много добре. Ще ви запозная с него в следващия влог. Ще видите, той е много готин. Някои от вас може да са го виждали в моят TikTok канал. Също така, ако искате да разберете малко повече за моят приятел, може да коментирате долу и да зададете въпросите си. Благодаря, че гледахте. Чао и до следващото видео!